В Ягодинската пещера се влиза през изкуствено прокопан тунел на нивото на шосето. Това е и началото на туристическия маршрут под земята, дълъг повече от километър. Широката бетонна пътека дава възможност в пещерата да влязат дори хора с инвалидни колички. Направихме оширение на маршрута. За порядъка на 400 метра туристи с ображдане могат да видят именно и тази красива част на Ягодинска пещера. Зато изградихме Вдигателна система за инвалидни колички. Работи в разстояние около 14 метра нагоре. Така хората с увреждания могат да достигнат до първата зала на пещерата и да видят много пещерни образования. Стълък тити, стълък мити, каменни драперии. В тяхните очи могат да се види една голяма радост. Радост, която за първ път влиза в пещера. Те са нямали достъп и за първ път влиза в пещера и се рада до такава степен. А ние с тях изпитаме също това голямо удоволствие. За хората с над 50% инвалидност посещението на пещерата е безплатно, а тези с по-малък процент на увреждане плащат само 2 лева входна такса. През миналата година Ягодинската пещера е посетена от над 40 000 туристи, сред тях и много инвалиди, допълват още от туристическо дружество Родопея, което стопанисва пещерата.